tuh, Bang. Mai cu cofi că mi-a. De bine, rost nu-ți da? Ia tu, ta strană, povu, ce-ți lasi? Ina. Moște, da, palmi! Da, mirișeană, benzin. Епа защо ти от тук завъртай? Трябваше от другата страна да иди. И какво не трябваше да не кръшкаш лево право? Не. Саше, горе, високото курбло. Онде къпа ти спадна моджирмала? Не смея ни долната, така да се заметна от макя убивам. Танкан, бе. Ти да се спираш? Аз сега... Ага. Сега обува влажно е. Няма прашин. Нека те паим. Обува, гледаш ко дадеш гас и олма си... Онади да го е.